Здравейте, вие сте с BTV репортерите, аз съм Миролюба Бенатова. Свикнали сме да говорим с обобщени понятия за всичко. За политиците, за престъпниците, за мутрите. И ако политиците все пак имат медиен образ, то престъпниците са по-скоро мит, изпълнен с слухове, полуистини, хиперболи и малко факти. Свикнахме да говорим с лекота за митичното преразпределение на наркотиците, за босовете на организираната престъпност. А реалността е, че ние журналистите и обществото като цяло знаем малко реални факти, както за престъпленията, така и за хората, които ги извършват. Още по-малко знаем за начина им на мислене и защо са избрали адреналина от насилието, за да живеят по-добре, макар и за кратко. Аз попитах трима осъдени за престъпленията им. Те не са босове. Никой в държавата не казва кои са босовете и тях не знаем къде да ги търсим. Затова нашите герои са обикновени престъпници. Те са изпълнители, които никога няма да сложат бели якички. Точно те тримата, представители на различните браншове, грабежи, отвличания и кражби на коли, се събраха в затвора и опитаха да избягат заедно, но неуспешно. Вижте историята, която ни заведе при тях и чуйте всичко останало, което те разказаха за себе си. Мислите, че се върши нещо, някакво престъпление с удоволствие? Не, не се върши нищо с удоволствие. Заявявам го най-категорично. Има мотив, ползваш мотив, има дадени обстоятелства, при които не можеш да откажеш да извършиш дадено престъпление, защото еди си, кой си видиш ли, ще да ти се разсърди или нещо друго да стане. И просто тръгваш. Не мисля, че има удоволствие това да видиш човек вързан, да видиш човек как умира. Няма никакво удоволствие в това, защото следващия може да си ти. Абсолютно няма удоволствие в работа. Аз просто никога не съм имал един работен ден в живота си и това е била моята работа. Мисля, че всичко, което съм направил, има причина. Не мисля, че съм лош човек. Това съм сигурен. Любимата ви книга? Тримата мускетари. Най-важното е, че дори да сме осъдени, на нас може да ни се отнемат някои привилегии, може да ни ограничават движението, но никой не може да ти вземе, как да кажа, значи никой не може да те лиши от правото ти да искаш свободата си и да жадуваш тази свобода. Това беше единственият начин да се измъкна от там. Ако имаше друг начин, че я да направя. Тук по-добре ли ти? Да. Независимо, че съм в единична килия, не разговарям с никой, не се срещам с никой, ми е много по-добре. Не съм тръгнал да бягам, казах ви. Исках, това беше едно мое вътрешно, някакво спонтанно. Такова. Аз моля да тръгна да бягам по чехли с чанта вътре с книги, с тефтери. Той сподели, че за него перспективата напред е никаква. Нямат какво да губят. Двама от тях споделиха това. Третия изигра една комедия през цялото това време. Аз мисля, че при него мотивацията беше по-друга. Не като при тях. Той злоупотреби с отчитане на трудодни и оттам дойде проблема му. Включи се в групата, но в крайна сметка се отказа на финала и друго беше при него. На 29 август тази година, както всеки път, когато е на смяна, надзирателя Мирослав Илиев превежда затворници през тунел с мрежа. От тук минава пътя към столовата. Илиев е сам. Отключва металната врата на затворниците и очаква, както всеки път, те просто да минат и спокойно да заключи след тях. Този път не се случва така. Вътре в столовата вече са 16 затворници. Освен Илиев, сред лишените от свобода има още един надзирател. Двама на 16. Това е моментът, в който Петър Симеонов скандал, Емил Георгиев ластика и Николай Цачев опитват да си върнат свободата. С бягство от затвора в Кремиковци. Петър Симеонов е най-отзад и напада Илиев. Останалите двама елиминират втория надзирател Ангел Бонев. По наредба, за да не стават тежки инциденти, служителите, които охраняват затворници, не носят оръжие. В такива случаи разчитат на гумени палки, белезници и радиостанции. Всъщност, трябва да разчитат по-скоро на това, такива случаи да няма.
Илиев има рани по главата, удряне с белезниците. Бонев има по-тежки наранявания по главата и тялото и все още е в болнични. Назирателят Илиев е на 29 години, работи от 3. От този тунел се прекарва групата, се превежда. Конвоирът ще стои зад групата, след преброяването на групата при излизане на корпуса. Влиза групата, аз влизам зад нея и се обръщам с гръб към вратата. Затварям вратата, при обръщането ми е от вратата. Виждам как лишеният свобода удря колегата в лицето. Измъкнаха ми близници при борбата на земята. Щеше да е много смешно да ви вържат с вашите белезни. Ами смешно, но може ли нещо да се направи? Вие не можахте по никакъв начин да реагирате. Ами той стоеше на един метър някъде от мене. Вървеше последен на групата, нямаше време за никаква реакция. Палка. Аз заключвам вратата и съм с гръб към него. Обръщам се и на един метър никакъв рефлекс не може да се използва. Илиев все пак успява да запази радиостанцията си и сигнализира за нападението. През това време затворниците вече бягат от столовата към оградите. Там първата метална врата не е препятствие, защото се оказва отключена. По това време там има затворници на друг режим и по правило портата се заключва в по-късен час. Следва телената ограда и преди бягството тя изглежда така. А това защо е така? Защото не е подминен много години, от много години, поне от 10 години, поради липса на средства. Когато аз дойдох на мястото, вече те преодоляваха съоръжението за охрана, при което вече се задействаше и сигнализацията, отчете нарушенията. Извиках, стой на място, спри. Съответно не се подчиниха. Тогава разпоредих на постовите осъществяващи външната охрана да открият огън. На вишките в този момент са двама сержанти, които имат зад гърба си служба от по 5 и 6 месеца. Те не са преминали специално обучение и първо стрелят във въздуха. През това време затворниците успяват да се шмугнат между изоставените цехове и да избягат от обсега на мерниците. Те не са упражнили правото си да използват оръжието, за да ги спрат. Те просто не са ги убили на място, както би трябвало да се направи в този случай. Добре подготвеният стрелец там би могъл да го приведе в безпомощно състояние. Тук по-скоро има и елемента на недобра обезпеченост и слабата подготовка на кадрите. Това е което им даде възможност да реализират бягството. Категорично мога да кажа, че нямаме никакво участие и нямаме подпомагане или под каквато и да е форма участие на наши служители. Трудно ли е да се избяга от тук? Май не. Сега реално погледнато разчитаме само, както виждате, на мрежи и телени съоръжения. В края на краищата това не е нещо сериозно. Това е моментното състояние. За съжаление, правиме каквото можем. Ами анализирайки за мене си избягвам горе-долу да се гледам да са на разстояние вече по-далече от мен, за да може да се реагира по някакъв начин. Пред вас какво ви е необходимо, за да може да си вършите добре работа? Според мен е поне още 2-3 човека в отделение. Колко надзиратели има, на колко затворници и това според вас достатъчно ли е? Крайно недостатъчно е. Ние покриваме някакъв минимум. На какво разчитате основно? И първо на мотивацията на всеки служител, който е дошъл тук да служи. Има ли? Все още има. Може би за това и стоим. Скандал и Ластика успяват да излязат на пътя и се качват на автобус. Цачев заляга близо до последното преодоляно съоръжение. Екип на полицейския СОД получава сигнал, засича автобуса и арестува бегълците. По-късно затворническите власти оценяват бягството като изключително дръзко. В момента задържаните бегълци лежат в Софийския затвор. Изолирани са в единични килии в зоната, където лежат осъдените на доживотен затвор или особено опасните. Скандала, Ластика и Цачев не са се познавали преди живота да ги срещне в затвора в Кремиковци. Не ги свързва нищо, освен бягството. Петър Симеонов скандала е на 30. Според психолозите има лидерски качества. По принцип се отнася с уважение и респект към надзирателите и останалите от затворническата управа. Награждаване за подчертана дисциплинираност.
излежава 12 годишна присъда за отвличане, което завършва с особено жестоко убийство. Това е третата му присъда, очакват го още. Не знае кога ще излезе, ако излезе изобщо. Защо скандала? Еми защо? Защото така от спортното училище не излезе прякора и не знам защо. Не винаги човек може да е уравновесен и да му е спокойно и всичко да му е наред. Аз нямам нищо общо смъртния случай. Ме му сеха за отвличане, не за убийство. Така че не виждам. Защо отвлякохте човек? Каква беше причината? Защо? Защото... Знае се за пари, за кого може да се отвлече човек. Толкова много ли бяха? Еми достатъчно, за да тръгне. Вие казахте много тежко. Не, то не е много тежко. Просто така се получи, че го направиха много тежко. За отвличане? Да. Отвличане става всеки ден. Абсолютно всеки ден. Аз между другото съм, имал съм над 40 адвоката. 40 го казвам. От тия 40 всеки ден ми казва, ти си първи осъден за отвличане. Това също мисля, че е някакъв парадокс и мисля, че е целенасочено. Скандал е бил сред най-приближените на убития през юни в София Бранимир Георгиев Бранко. Бива част от така наречените ударни бригади на групировките. Бранко бе прострелен в главата, докато си говори с приятели в квартално заведение. Миналата година бе задържан в Бургас с незаконно притежавано оръжие и при ареста предложи 5000 лева подкуп на полицаите. За притежаване на незаконно оръжие Бранко лежа 6 месеца в затвора. При живе Бранко имаше и висящи дела за грабеж, изнудване и сводничество. Приятелят на Бранко скандала лежи за отвличане, завършило със смърт, в което двамата са били съучастници. Твърди се, че сте понесъл вината на Бранко, който вече не е между живите. Ми, за съжаление, да. Той беше много мой голям приятел. Не знам какво разбирате, понесъл вината. Всеки има вина за дадено престъпление. Аз съм понесъл това, което аз съм извършил. Щом сме сметнали, щом съде сметнал, че той няма вина за това нещо, значи е било така наистина. Ми с Бранко съм работил. 15 години съм бил с него. Това е единственият човек, който, как да ви кажа, подал ми ръка, макар и по този начин. Грижил се за мен, докато съм изтърпял определени наказания и до последно не ме предаде. Как си обяснявате нещата, които се случват напоследък? Примерно убийството на вашия приятел? Еми, убийството на моя приятел беше въпрос на време. Защо? Еми, защото аз знам той колко е прегрешил. И даже се очудих, че толкова много се забави това убийство. Но... Кой го убива? Ми, може би хората, които ние отличаме. Всичко е на лична основа тук. Бранко никога не се е занимавал с наркотици. Това го твърда, защото съм с него 15 години. Знае се всичко. Се знае това, че някои хора се затварят очите, не означава нищо. Кои хора се затварят очите? Еми хората... Значи като започнем от МВР нагоре, не надолу. Защо се затварят очите? Ми, защото явно така ми изнася. Да го няма? Естествено. Въпросът е защо? Защото явно пречат. На какво? На това да е мирна държавата или на нечий друг интерес? Никакъв случай не е мирна. Просто там бизнес е... Едни работят с петрол, едни с наркотици. Всеки си има отделни занимания, които... Но един човек като почва да се меша навсякъде, вече става пречка. Или... Ако не е пречка, то е... Нещо, което поне чувърка и също дразни. Виж сега, аз съм пил на една маса и с висши полицаи, и с висши прокурори, и с висши депутати. И? И. Точно за това исках да ви кажа. Коя година? Годините, които е било най-хубаво. Назовете ги. Добре, 97 до началото на 98. Скандал от софийския квартал Люлин. Възпитаван от баба си, след това от спортното училище. По професия е заварчик. Авторитарен е, обича да контролира и да прави добро впечатление. Дистанцира се от нещата, които не харесва. Аз съм бил като малък борец. Имах страшно много медали от състезания от такива работи, с които баща ми и майка ми по един или друг начин се гордеха с тези работи. И наистина мислех, че това ще си остане завинаги. Но имаш даден момент такъв, в който тръгнах по погрешния път. След това точно бях хубавите години, когато дойде това мутренското време точно. Помните ли първият път, когато тръгнахте да правите нещо такова за пари? Да, много добре си го спомням. Скажете ли?
Не, не мога. Защото не съм осъден за него. На колко години направи първото си престъпление, помниш ли? Да, на... Значи 14 или 15 години, но едно от двете беше. И какво беше? Еми, прословутия кокъл. Аз ходих на тренировки и той ми извика един ден. Там това се бръмчеше на апартаменти, на такива работи. Ето къде търсеше на какичка, аз отидах и така се почна. Това ми беше първото престъпление, апартамент обрахме и така нататък. До все повече нагоре и по-нагоре в престъпленията. До къде би могъл да стигне? Еми явно това е края, щом ме спряха до тук вече. Ако не те бяха спрели? Еми, не знам след отвличане какво следва. Не твърда, не съм убивал никога. Не твърда, че имам нещо общо с това убийство. Да, бил съм свидетел, видял съм трупа, нищо повече. Защо мислите, че се върши нещо, някакво престъпление с удоволствие? Не знам, не. Ползваш мотива, има дадени обстоятелства, при които не можеш да откажеш да извършиш дадено престъпление, защото еди си, кой си видиш ли, ще да ти се разсърди или нещо друго да стане. И просто тръгваш. Не мисля, че има удоволствие това да видиш човек вързан, да видиш човек как умира. Няма никакво удоволствие в това. Абсолютно няма удоволствие в работа. Се ли чувстваш употребен по някакъв начин? Не. Човек прави това, което само реши. Насила никой нищо не може да направи. Вероятно има по-големи престъпници от теб. Аз не казвам, че са най-големи. Които са навън, които никога не би ги ловил закона. Не им ли завиждаш малко? Не ги ли мразиш за това? Не мога да завиждам на никой за това нещо. Рано или късно, по един или друг начин, всеки си отива от този свят. Да, най-вероятно. А повечето ми приятели са такива, които това ги чака. Еми, куршум, именно това ги чака. И не мога да кажа, че съм бил употребен от никой. Защото никой не ме е вързал и не ми е сложил пистолет на главата и да ми каже, свърши това. Просто всичко, което съм направил, съм го направил с чисто си съзнание, че отивам да извърша точно това нещо. И не мога да вина никой. Най-вече пък Бранко, той си ми завинаги си остане в сърцето ми като най-големи ми приятел. Емил Георгиев Ластика на 24 години. Лежи от две за грабеж. Има много висящи дела и очаква още присъди все за грабежи. Има средно специално образование химик от Вакарела. По усещането да ограбиш някого, в смисъл, как се чувстваш, как решаваш да го направиш? Не мога да говоря за това. Това е нещо импулсивно. Случва се и така. Причина съм нужда от пари. Психолозите казват за него, че изпитва необходимост да бъде смятан за интересен и да прави впечатление на другите. Трудно понася ограниченията, прави престъпления, за да се хареса на другите. Ти как би се определил? Това не е много. Как бих се определил? Ще ви дам един пример. С компания съм и съм свършил парите и решавам да си набавя пари и го правя това нещо. Разбирате ли? Съвсем импулсивно. За да оставиш компанията? Да. А не можеш просто да се прибереш вкъщи и да си легнеш да спиш? Може и да мога, но... Не ти е хрумфо? Не ми е хрумфо. Ами, мисля, че всичко, което съм направил, има причина. Не мисля, че съм лош човек. Това съм сигурен. Ти казваш, че не си лош човек. Би ли ми дал пример за лош човек според теб? Еми да, който престъпленията го забавляват. Не. Отвръщават, не много правят. Добре, за човека, който е жертва на престъпление, мисли, че има значение дали този, който го извършва, се забавлява или не се забавлява? Не мисля, че има значение, но за мен има значение. Ти се поставяш в собственото си усещане откъм добрите. Да. А къде би могъл да стигнеш? Не мога да отговоря на този въпрос. Никога не съм се събъркал в сериозни неща. Всичко е било
Внезапно така. Появявайки се, аз съм действал. Изпитваш ли чувство за вина? Да, разбира се. Какво значи чувство за вина? И чувство за вина значи да... След случилото се идва много, много лошо чувство на вина. Точно след това. И обмисля всичко, което си се причинил. И тая за всичко това, но... С време го правиш пак. И не знаеш защо. А какво има значение за тебе? Какво има значение? В момента нищо конкретно. Николай Цачев е на 36 години, по професия е машинен техник. Женен с 3 деца, най-малкото е на 3 години. Последно го е видял на една. Осъден е на 11 години за кражби на коли. Добър крадец на коли ли сте? Не. Не съм крал коли. Какво сте ги правили? Ми вижте сега, аз съм 11 години ми даваха присъда за това, че съм се возил в 5 автомобила. Местил сте ги от квартал в квартал, така? Не, не съм се местил от квартал в квартал. Примерно от Варна отивам до Рус. С чужда кола? Да, с чужда кола. И след това колата се остава там на някакъв паркинг и се заключва. Дори се оставя на такова място, че да могат след това да си я намерят хората и да си я приберат. Това е незаконно отнемане на МПС. Така, това не е кражба, нали? Сгрешил съм, добре. Но 11 години не е ли твърде висока цена, къде трябва да заплата за това нещо? Значи аз трябва да се чувствам много виновен за тия 5 коли, а за тях, където ми дадоха 11 години за тия 5 коли, не трябва да се чувстват виновни, така ли? Аз трябва да поема цялата отговорност и цялата тежест и техната вина. Така ли го разбирам? Вие просто трябва да отговорите за себе си, в смисъл. Добре, говоря за себе си, да. Не понесете своята вина. Значи, съм се возил в 5 коли и заслужавам 11 години затвор. Така ли? Знаете ли колко са 11 години затвор? Не. Да, но да не го разбирате. Но вие сте откраднал 5 коли. Откраднал? Но не е доказано, че съм ги откраднал. Аз не мога да разбера защо наричате кражбата возене. Това не мога. Ми защото не е кражба. Материално с един лев тези потърпевши граждани, където съм им взел колите. Защото взел съм, возил съм се, примерно до някъде, я съм я оставил даже заключена. И след два дена те си я намират. Единствено морално съм ги ощетил, че два дена са се мъчили. И айде 11 години затвор. Цачев е израснал в семейство на военни. Има изострено чувство към детайлите, не се отказва при трудности, отстоява позицията си с агресия. Има желание да властва, но няма организационни умения. Изисква уважение силово и има утвърдени престъпни навици. Според управата на затвора, Цачев е избягал, защото администрацията е разкрила, че незаконно отклонявал пари от надниците на другите затворници. Казват, че с бягството е искал да избегне линч от затворниците, които в най-скоро време ще ли да разберат, че са ощетени от него. През последните две години Цачев е бил отчетник в цеха, където работят лишените от свобода. Това мога да го казват, но не мога да го докажат. Между другото, 100 лева съм си, примерно, съм си списал отгоре. И всички отчети, които са правени за месеца, аз съм ги правил. Това си е един вид си счетоводител. От всичка готова продукция и материали, които влизат през цеха, минават през мене. Аз две години не съм можел да ходя на заболекар или където ще да. Защото трябва да съм непрекъснато там. И те ми се огледаха в моите столя. Вие чувство за вина изпитвате ли? Да. За какво? За много работи. Например? За абсолютно всичко. Това значи нищо. Нещо конкретно ми кажете, защото всичко като нищо. Колко години ви остават още? Не знам. Какво ви носиш този начин на живот? Тръпка, удоволствие, пари, какво? Ами всичко на куп. Най-хубите неща. Парите дават власт, дават сила, дават да се разполагаш както си искаш, да живееш както си искаш. Мисля, че това е... Всеки един го желая, но не всеки има сърце да го направи.
Като излезеш, какво ще правиш? Ми ще работя. Смятам да не е това, което е било. Да се усъвършенстваш. Да. Не е да смисъл да крада повече, ми с това, което съм се занимавал преди кражбите. Ми имам си професия. Вулканизатор. Като излезеш и като дойдат при тебе старите ти приятели с оферти, имаш ли защитен механизъм? Имам, да. Еми, надявам се, че ме чака жената и няма да ме пусне. За какво лежиш? За грабеж. Колко години имаш? Колко години? 4 години. А като излезеш, ще грабиш ли? Ще граба. А? Ще граба.